Здравейте! Христос възкресе! Живи и здрави всички! Сега отивам на Свети Георги и след него на новооткритата пътечка, която я видяхте на предните два клипа. Само че там една отсечка ще заснима, ще я спусна и заснима, която е по-екстремна. Те трябва да ходиш по велоалията, така е супер. Да. Особено като е тост тук отпреде, по средата трябва да се движим всички на велоалията. Ето. Е, това е примера. Вижте как дава този пример. Е, яко е! Плъскаш се в дърветата, о да! Готино! И тук бая изровено беше. Водичката е действала яко. Корозийката. Здрасти. На Свети Георги съм вече. Преди малко минаха едни момчета като мен, такива планински колездачи са. Някои тях ги познавам, други не. Сега започва спускането. Малко е влажно, но така сцеплението ще бъде малко по-добре. Една идея, по-добре. Приятно гледане и после ще се видим на другия баир. Скукливата пътека, която я заснях от вчера. И там ще направя едно много интересно спускане. То всъщност е един широк път. Нов път, който направиха наскоро. Там работниците, които работиха на нея зона. Всъщност то е прекарване на тръби към ВИК. От новата пречиствателна станция Сливенската към града. И просто това трасе е така едно право и стръмно надолу. Което е перфектно за такива като мене. И тъй, това е общо взето. До после.
голяма джунгла. Джунглясало. Тръгнах малко дясната дъщата. Красота, красота! Големи удари, големи. Малко ми се напръска лявото стъкло на очилата с кълчица. Абе не е проблем, ама после ще глубаш. Не знам камерата как е. Сега не мога да спрям. Да шедерам като сляза долу. Един котарач видях, изчезна напред някъде. Някъде излетя.
тук съм вече на втората пътека. Сега ще се спускам. Приятно гледане, бъдете здрави и до следващия път. Така, сега започвам да се спускам. На това място съм за първи път и ще внимавам повече. Така може да... Възможно е да стискам повече пирачките от колкото е необходимо, но това е. За първи път е това.